Здравейте, приятели! Добре дошли в канала на Целокупна България. Днес да поговорим за живота такъв какъвто е, или такъв какъвто ние си го направихме след промените. Какво се случи в България за това време? Вече 35 години. Какво се случи? Моралът умря. Морал, чест, родина. Тези думи вече не се използват. Те са архаични. По телевизията да чуете някъде нашата родина или чест. Не, няма. Каквито правителствата, такъв и народа. Това е. Правителствата от промяната до сега всичките са такива дни без морал, без чест. Целта им е лично обогатяване. Хората, ние какво правиме, за да предотвратиме това? Нищо. Абсолютно нищо. Което е жалко. Подменят ни с мигранти. Да, подменят ни. Европа не е същата. Европа си отива. Европа на белия човек. На великите умове. Европа без идеали, България без идеали, всичко е така. И войната против християнството, която тече в момента. И забележете, войната против християнството се води от бели хора. И да ги попитам аз, те воюват срещу християнството. Но утре къде ще живеят? Това дали са се замислили? Или не ги интересува? Важното е сега да вземат някакви пари, да са добре, а пак после техните наследници кучета ги яли. Приятели. Каква стана тя? Стане някъде нещо, човек има нужда от помощ, падне или там някакво друго лошо събитие и наместо да ходят да му помогнат, те първо вадат телефон и го снимат. Много е важно да го снимат. И това е морално ли? Да. Паднал човек на улицата, всички го подминават. Защо? Къде отиде морала? Къде ни отиде нашия идеал? Да сме едно общество. Да, драги приятели, тъжни констатации. Дали ще оцелееме? Кой знае? Надявам се. Надявам се да е останала още някаква живителна сила в българския народ. Дано. Помислете по тези въпроси. Морал, чест, достоинство, родолюбие. Това са думи, които трябва да бъдат на първо място, а не вече да са архаични и да не се използват. Пожелавам ви приятен ден и мислете за България. Тя е единствената ни родина.